per lavarmi le mani. Ты Больков музыка. No, ha sempre ad alcol, il suo piccolo. Dovete qui Martina, un angelo. Peugeot 208, Touch the Future.
touchscreen multimediale e volante compatto per una guida che ci piace davvero. Per noi a 9.950 euro. Scade il 31 marzo. Info su Peugeot.it. Come immagini la tua vacanza ideale? Una settimana al caldo, una fuga romantica, un viaggio alla scoperta di nuovi sapori. Non proveremo a indovinare com'è, perché con i saldi di primavera su tantissimi hotel, qualunque sia la tua vacanza ideale, su Expedia.it la potrai realizzare. Prenota ora e risparmia. Ma sbrigati, hai tempo solo fino al 2 aprile. Expedia.it. Viaggia a modo tuo. Offerta soggetta a disponibilità, termini e condizioni su Expedia.it. Combattiamo per avere 3 anni di garanzia e 3 anni di finanziamento a tasso zero, capito? Sì, avvocato! No! Това клипче поне имаше една готина крепус. Иначе ни музиката музика, ни пейзажа като цяло е готина, ама замъка беше уникален. Но явно такъв занемарен. Сега някой го стопанисва сега. Предполагам, че е частен, не е държавен. Защото тук няма нищо държавно. Ама, що беше такъв занемарен, не е ми идея. Десет човека сте ми писали за цъпнатината на джама. С такова нещо само в България мога ти направят проблем. Тук ако искаш мога да си махнеш джама и да си караш без джама, ако ти е комфортно по този начин. Обаче в България за всеко нещо го обяват. Много тъпо. В Италия е задължително от много години. Не знам... Със сигурност от може би 30 или 40 години, не имам идея от кога е този закон, камионите да карат през деня на фарове. Аз доста често забравям да си ги пускам, правили са ме завалежка полицаите в движение, нали ти прави така знак да си пуснеш фаровете, но за това нещо не го обяват. Докато в България го направиха от година или от кога задължително карането на фарове и за леките автомобили, и го обявате, вати панераската държава. Просто не е истина. Аз се чува как народа не се възмущава заради тия неща. Карането с колана е задължително в по-голямата част от света. Го обяват, което не е правилно, защото слагането на колан, носенето на каска и презерватив е абсолютно въпрос на личен избор. В смисъл, за презерватива ставаш опасен и за другите, ако си пипнал някаква болест. Иначе за каската и за колана ти не си опасен за другите. На тебе може да ти стане нещо, ако си без тях. Въпреки че колана в много редки случаи мога да помогне. В повечето случаи, не дай си Боже, се обърне колата, такова наложи се бързо да изчезнеш от колата, да излезеш, да се измъкнеш. Колана като те е вързал, няма бегане, може да си изгориш вътре в колата, ако се запали, примерно. Обаче народа не скача срещу тия неща, не имам идея защо. А е абсолютно против свободата това нещо. Всички закони в България се куват срещу народа, защото мутри, путри, те не слагат колани. Само че няма проблеми за тех. По принцип така ни е държавата, мутренска. Топ мафиота, най-големата мутра, бок от тиквата, беше до ония ден начало на родината ни. Това
Това не е, че тук го няма. Е, Берлускони също е топ мафиот в Италия и беше премиер. Обаче, що бой изяде от народа, като го свалиха, просто ви е бедна фантазията. Не се... Нямаше го отразено по медиите. Ама беше пребит като куче. Като го свалиха Берлускони. А на бок от тиквата никой не му посега. Високо кръвно има нещастник. Оня ден вчера ли по телевизията огледах в правителствена болница и репортерите чак се притесняват за него. Абе, замете го, обесете тоя нещастник, бе, на жълтите павета една бесилка и да върне всичко, което е откраднал. Лично го обвинявам за кражбите. Строя ли пътища в България? Е, гад ти нещастника, ама народа толкова ли тъп, аз не мога да разбера. Е, това са пътища, Трилентов път, безплатен, верно, крив е такъв, ама в България не са по-хубави. Поинтересувайте се за всеки един километър път в България, колко се плаща, и тук, където стандартът е десетки пъти по-висок от България, тук колко се плаща за един километър път. Така измама е това. Бог от тиквата е лъпнал толкова милиони, само от пътищата. Не говоря за другото. Само от пътищата е ги пил толкова милиони, че не е истина, не е истина. И народът седи и още не го обесил. Това ако бехме един истински народ, там на жълтите павета, Бог от тиквата, Станишев, всички топ мафиоти, там, на бесилките и всеки един следващ, който тръгне да влиза в политиката, трябва да полага клетва, която да гласи нещо от рода. Заклевам се, ако ощета с една стотинка народа и България, да бъда обесен публично тук на жълтите павета и да висия, докато ме изкълват гарваните, за назидание на следващите, които се опитват да се домогнат до кокала. Неква е така, клетва трябва да се полага от всеки един, който тръгне да влиза в политиката. Сам много партии се опитват да яхнат протеста на българите. В момента България протестира против високите цени на тока, който е може би един от най-високите в целия свят. Просто нямам думи как мога да се плаща толкова много ток. Има държави, където електричеството е безплатно, ама в България няма как да стане, по принцип. Но тия цени, където се плащат в момента, това са убийствени. От тях лапат определен кръг хора. Всеки договори с ЧЕС, нам си, кво си, трябва да се разтрогнат. И да се променят нещата. Ай, 15 минути клипче, тук не ме слушайте какво ви говорих. Ай, весело.